Здравейте! Казвам се Ангел Станев от България. За клиниката iStar научих от мои приятели, бивши пациенти на клиниката. Респективно проверих допълнителна информация и аз и моето семейство решихме да се доверим на екипа на iStar. Бяхме впечатлени от посрещането. Останахме така много спокойни в периода преди самата процедура, преди интервенцията. Също така по време на интервенцията бяхме спокойни, обръщаше се достатъчно внимание. Интервенцията не траеше дълго. След кратко време приключи и вече днес сме втория ден. Аз се чувствам много добре. Наистина съм доволен, че бях тук. Наистина съм доволен от екипа на iStar и бих го препоръчал на всички други, които гледат това видео и имат нужда, разбира се, от интервенция.